Zapovedati. यारी फेजिस की ठई लारी की जे हाँ की जे स्टोरी वा तू कौन सा ने थे कहते आए बोकरे की बोली स्टोरी वा मैं प्रार्थना के वेश के स्टोरी वा नहीं लाची वेश का उकिरुस कौन तू ना मुकिले माखला वा मरसनो स्टोरी वा कौन हाँ क्या कौन सा सो हाँ दावे आये दापरे नहीं बिको दावे जी किचक जाता है Пару чирку. Сторева. Как? А, нас кусили, дена Сторева что? А мы tu митен чугула битери. И чака чугуски цей Сторева. И разучина тияни Сторева. Айди кичек за групата. Ай что ты мин можно. Ейша ти вкутиш, он на макарам бях палат до 3 съм. Лескотуито дат, къде се бите? Мама ходило. Кака му туто дат, пара каке ми туто дай? Ти чоре, дават 5 лева на оркестъра, 5 лева на камерата, 50, 100, 150, браво! Варненския пано мангина. Айде, девятка. Аге не гуде. Пакту. Заповядайте. Тенге то консенус. Ай, добринка ми мамоте, мене пранарате ми. Чуте на 15 години, мене на 80. И добринка, вторя, браво. Той 20 по-бързайте, бе. Добре, бе, аки дено къде опарят. Ало, Соло Барбани. И така. Много се извинявам. Дайте си първо парите и ще играем един общ ключек, така е най-добре да не правим циганска работа. Много ви благодаря, защото има други мероприятия. Торта ще се реже, това, бучен с хоро, да не стане тъй нещо до артиста. Благодаря ви много за разбирането. Айде, Бубо! Ага, ти Бубо пари генналин. 150 ба, между найките ти. Айде, Бубо, 100 лева, 150. Фанчо Чиричо, 100 лева, давай, Гана, давай. Тошко и Мирена 100 лева. Янко 100 лева. Иван 100 лева. А горския ли? Горския дава 100 лева, двамата дават по 50 и дават 50 стотинки на викача. Благодаря. Благодаря. Панда 20 парите бе кавето. И Милка ги боли 100 лева. Браво. А, да, къде човек. У Василич 100 лева. У Митко си вижда 100 лева. У Томи 100 лева. Ари неки те часа всичките. Нашо това макени не каже. Ама бяга, черик бита не ба.
Mucho tordica. Y mucho storia, bravo. Que chago me quieres. Hare de casa. Ya, давай. Bravo, зака туда така. Митко си денело Сторева. Браво. 1 лев да ви кача. Ой, пеквача на 10 лева. Мага. Хепи, моя приятел. 50 лева, един кичек за него. Дяди хата така. Тя се ужаса. Иван, айде, Иван Менгишев. 100 лева са жена си. 5 лева дава на викача. И вика да си жив и здрав, да събираш парите още 2-3 години поне. Еми да. Му приятел си ухажеш ти. Не скелюми 100 лева. Браво, хаже. Сачо и Стевка, нали така? Иванка, добре. 100 лева. Браво. Милчо, 100 лева. Айде един кючек за вас, Милчо. Дай се поръчката ти. Чакай. Има на прилепа лачулаки. Гайда. Ей, сега дайте греческо кечака за браво. Tu Милчо ще не това ли? Гегис, давай. 100 лева. Сара? Тисика. Ме дика, че бе киска на мота, он паре секте сърта. Давай кючек. За моя приятел. Айде, жарла по румята си кери. Айде, моята група тук. Минко, давай води групата тук, бе. 100 лева и Милчо, сала ли къде са? Минко, де, няма значение. 10 лева дава Минко на оркестъра, поръчка. От Чудомир и Чулими, 100 лева. Минко, 100 лева. Матик, ма обичава бъркажата, милали. Ушакас. Ушакас, кай си но? Гери писки. И чакас тър. Маки де, маки. Хайде, ники, чекайте групата. Заповядайте, други.